капелица, де излизат Метър Джугулав, Плешенков, Комета Резан. Категорията е 8 кг. Виктор Тодоров, Шанджуду, Андрей Розентал, Русия. Следваща среща на татамитри, категория 46, Шон Голд, Джудолав Хаджиев, без бойни спортовата на Гърш. Плешенков, Комета Резан. Да излизат в категория 38 кг. Виктор Тодоров, Шон Джудо, Андрей Розентал, Лобня, Русия. Шон Гол, Джудолав Хаджиев, бойни спортове панагюрище, категория 46, тъпани 3. Кристиян Найденов, Спарта Пазарджик и Велин Иванов, Левски, София. Следваща среща Балаба Силинда, София, Варманов, Шампион. Среща Валиния за трето място, категория 46. Бела Бас, Силинден, София, Варпанов, Шампион, среща Валина за трето място, категория 46.